السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно време, казвайки за жертви за пари, каза, че в света човек обича парите, за това, където тълкуват са нещата, там пише, че ако някой човек гледа, че той дава черен дроб на някой, това означава, че той дава пари. Това означава, той каза, че за това, че истинския страх от Бога и вярата да получаваме, каза, лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун. Вие не може да получавате истинската вяра, докато най-хубаво нещо да не харчете по пътя на Бога, защото каза, че милостта с човечеството и отношение с човечеството се нуждае парите. Освен това, вярата не може да стане съвършен. Той каза, докато човек не жертва, той не може да дава полза на другите. За другите да човек да дава полза, жертва е едно важно нещо. И в този стих Бог дава учение на това учение, знание, което по пътя дава човек жертва по пътя на Бога, че когато той е жертва по пътя на Бога и така увеличава неговата вяра и преданността, то е в тези думи. Има и друга, той каза на друго място, че това означава, че Бог да се радва
така да се радва, няма да се радва докато човек не приема болките и изпитания, че късметливи са онези хора, благословени са онези хора, които за радостта на Бога при тях не означават тези изпитания нищожно. И когато те получават тези изпитания, след това те получават награди от Бога. Света мисли в нашето време, че пари, да събираме пари и само да харчим за удобствата, така ще получава спокойствие или мир, но един вярващ мисли и знае, който знае за религията, че наистина Бог благите на дал на човечеството, но истинският цел за живот, че Бог да се радва от него, да върви по пътя на където да се страхува от Бога и да изпълнява правата на Бога и правата на човечеството. Бог обяснява тази тема в този стих. Обещания Масия алейхиссалату вассалам обяснил и тълкувал този стих, че истинския мир и спокойствие идва с добрините, а не човек да събира пари и добрина не може да е свършена добрините, докато Бог и човек не изпълнява правата на Бога и на правата на човечеството и да харчи онези неща, които той обича. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че пари и имуществото е такава нещо, на което човек много обича. Днес, ако ще разгледам, че разврат в света и всичките изпитания в света са свързани с обич към парите и алчност към пари. И съветските хора не знаят, че ако той има много пари, той как ще харчи. В тези държави, в западните държави, които са развити държави, няма съмнение, че има много богати хора, но те какво харчат? Тук да харчат. Те каквото имат, касино има, там харчат пари за игрите, за такива неща. И същото положение е в мусулманските държави, че идвайки тук, те за тези неща харчат парите. В своите държави има и такива места, където те харчат много пари. Преди няколко време в един магазин гледах, там имаше една реклама за сладолед в Дубай, в един хотел, че там бяха малко сладолед и цената беше $850. И че много различни неща са вътре в това сладолед. Има и златни неща в $850. В един беден държава може едно семейство може да харчи много хубаво тези пари, но
тези хора само ядат една купа сладолед с тези пари. И хората, които имат много пари, те не знаят, че как да харчат и как да получават спокойствие с това харчене. Те харчат наистина, но само за луксоза си, а не да харчат. Те не харчат да получават радостта на Бога, но Бог казва, за което обещание Масия алейхиссалату вассалам изяснява, че истинските богобоязливи са онези, и които да получават радостта на Бога и да увеличават своята вяра. Те не харчат парите си за тези игри. Те харчат парите за милостта към човечеството и отнася с тях с добро отношение. Ако това няма, тогава те няма да получават благословите на Бога. За милостта към човечеството, където да гледаме за нуждаещите хора, там също за тяхната вяра. И това също да мислим, те да приближават до своя Бог. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който беше неспокоен, за който в Корана пише, и Бог каза за него, че може да ти получаваш смъртта със своето неспокойствие, гледайки състоянието на хората. Какво беше това състояние? Че гледайки това, винаги пророк саллаллаху алейхи ва саллям притеснил. Това беше, че хората бяха далеч от своя Бог. Те бяха далеч от своята вяра. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за себе си, за това сложеше в болка изпитания себе си, че тези хора, не вярвайки, ще получават наказание от Бога. Затова в нашето време, освен светските неща и нужди, за които човек да харчи пари и да помагаме на бедните, за нас ахмадите, да изпълняваме духовните нужди, трябва да харчим пари, защото че да свърши работа за разпространението на религията в света е свързан с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Това правия път, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям е докарал за цялото човечество и за разпространяване, той е бил много притеснен. И нашето време, където тази работа ще свърши съвършено, където имаме всичките неща, както тази работа беше дадена на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и така и същата работа е дадена на вярващите в него. Това е дадено тази работа, които обещават, че ние ще правим нашата религия над светските неща. Богатите хора, те харчат за луксоза си, толкова харчат, те толкова пари имат, те не знаят, че къде и какво да харчат. Когато те изпълняват всичките си желания, те не разбират, че какво ще правим с тези пари, защото тяхната вяра, в вярата им, милостта към човечеството е винаги празно. И те само харчат за немислите неща, но вярващите онзи, на когото Бог казва, не само
пари и ако искаш да получаваш истинската добрина, в резултат да получаваш радостта на Бога, че бъдейки в проблеми да харчиш от онези пари, с които ти обичаш, на които ти обичаш. Много богати харчат парите за бедните и в черити, но тяхното харчене, колкото те получават, е много малко. И те не харчат постоянно. Да харчат постоянно за добрините, за добрите цели и да получават добрини, харчи само един вярващ. И в нашето време е само Джамат Ахмадия, е джамата на вярващите, който със една система харчи, който харчи за проповед на религията Исляма. За проповед и за милостта към човечеството, изпълнявайки техните права, ние харчим. И много хора са такиви, които имат проблеми, но пак харчат. И с това намерение харчат, където с това харчене ще получават близостта на Бога. Там също те имат спокойствие, че това ще бъде харчено с правилния начин. И другите хора също казват това нещо, че системата за парите в джамата и харчене е много хубава система. Кабабир, нашия мисионер, той пише една случка, че в Йерусалим, в университета там, двама професори със своите приятели дойдоха в нашия джамия. Нашата джамия, с тях говорихме за джамата, системата джамата, разказахме на тях. В тези гости един гост беше от Австрия. Най-накрая той каза, че най-хубаво нещо от Джамат Ахмадия, което харесвам, е това, че във вашия джамат системата за парите е много хубаво и чиста система. В съвета други каза, че революция с чисти пари, може би това е пишено само, че вие ще вършите тази работа. И това чистито на вас. И за данека закат е чисти пари трябват. За Бог за това каза, че харчете по пътя на Бога чисти пари. Тези пари да не харчете, които с измама взехте или пазейки такса от данък, а не с измама и лъжа да вземете пари. Затова данъка закат изплаща само онези, които знаят, че тези пари не са от измама и лъжа. И ако има такива неща, тогава джамат не взема данъка закат от тях. И ако аз знам това, или връщаме неговите пари, или вземаме работа от тези длъжните хора, които вършат тази работа. Истина е това, че давайки жертва и по пътя на Бога и парите са чисти, тогава има бъркат в това. И да казваме на другите, този професор каза, както той каза, че това светски човек гледа, че ако ще има революция, ние сме онези хора, чрез които има революция. Затова, докато нашите намерения са добри, докато ще харчим чистите пари и ще харчим по пътя на Бога, наистина тогава ще има революция чрез нас. И тази революция
ще бъде свързан с нас. Това е обещание на Бога с обещание Масия алейхиссалату вассалам. Ние няма да докарим революция за светските неща. Тази революция за духовно нещо. Ще разпространяваме с обещанието на пророк саллаллаху алейхи ва саллям в съвета. И ще разпространяваме единството на Бога. И ще изпълняваме правата на човечеството. Те не са човешки неща, но Бог на обещание Масия алейхиссалату вассалам обещал, че той ще му дари с хубави хора, чисти хора, които ще вършат тази работа, които ще жертват всякакви начини да извършат тази работа. Зато обещание Масия алейхиссалату вассалам, казвайки за своя джамат, каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите следователи разияллаху таала анхум, те показаха този пример, който е съвършен пример, който не гледаме в историята на човечеството. Те взеха всякакви проблеми заради своя пророк, че изоставиха своите градове и оставиха всичките имущества и другите неща. И той каза, и така гледам, че Бог на моя джамат, колкото джамат има вяра, каквото е тяхното състояние, последователи бяха в много хубави хора и тези последователи също бяха велики, които в ръката на обещания Масия алейхиссалату вассалам влизаха в джамата и те показаха тази преданността, който е един пример. Разказвайки ятва за парите, той каза, че всичките неща, които са свързани с религия, нашия джамат дава данъка закат с широки сърца, отворени сърца. Колкото те имат, те харчат по пътя на Бога. Бог знае, че с каква преданността и смирение той влиза в това данъка закат. Аз много хубаво зная, че в моя джамат е показал тази преданността, както последователите показаха в удобства и когато има проблеми. На едно време той е на гледайки състоянието на жертва на членовете на Ахмадия джамат, той се очудва и каза, че как те жертват по пътя на Бога. И обещание Масия алейхиссалату вассалам в своите вярващи е сложил тази революция, който изоставяйки светските неща, прави религиозните неща над светските неща. Но душата за жертва, който той сложи в своите вярващи, който правиха бейт в неговите ръце, дали това свърши, само беше за временно. Ако щеше да стане така и ако е така, тогава стъпките на джамата няма да имат развитие и нито да вървят към развитието. Бог също обещал на него, че ще разпространявам името ти с уважение до кътчета на света. И затова един джамат Бог е дарил, който има преданността и харчи пари по пътя на Бога. И така и той получавайки новина благовест от Бога и каза, и след него ще има системата на хилафът, който ще продължи неговата работа и бъдейки с тази система,
праведните хора ще вършат тази работа. Затова ние гледаме днес, че как Бог изпълнява своите обещания. Че има един джамаат, свързвайки с хилафът, дава жертва за пари, живот и времето. Днес ще зовя за новата година за Техрик-е-Дид. И сега ще ви разказвам няколко случки, които жертваха по пътя на Бога, които жертваха парите по пътя на Бога, а не само в богатите държави, в бедните държави и новите ахмади, които влязоха в джамата. И когато те влезат в Ахмади джамата, Бог как промени техните сърца, се очудваме това, че те са бедни, но те напредват в жертвата. Мубалиг инчарж Гиникарки казва, там има един джамаат, че ходжа на имама влиза в джамат Ахмади в тази година, когато то знае за системата за парите и за Техрик-е-Дид. Разказахме на тях, той каза, че аз произнасях много лекции за харчене по пари по пътя на Бога. Но тази система не гледах и не слушах никъде. Затова веднага той плати пари по пътя на Бога и той каза, че обещавам ви, че всеки месец всичките членове на джамата ще плащат данъка закат. Те са онези хора, които са много бедни. И в Европа, които са бедни, или в западни държави, те са по-бедни хора от Европа. Но в жертвата те са много велики хора. И това не е случка на една държава, но тази въздух духа в много държави, а не само в един Гиникарки. Там Моллам Сахиб от Еври Кост пише, че ние отидохме в едно село Копинге и произнасяхме реч. Всичките слушаха нашия проповед. Един приятел каза, че преди много хора дойдоха да проповядват, но това хубаво съобщение не слушахме преди това. И след това 300 хора веднага влязоха в джамат Ахмадия и след това разказахме за системата за парите, данъка закат и Техрик-е-Дид. И също казахме, че днес е последния ден на Техрик-е-Дид. Тогава шеф на селото каза, че наистина няма съмнение, че ние днес влизаме в джамат Ахмадия, но във всякакви начин ще влязаме в това благословение за система. И така те събраха 1 милион франк и така дадоха по пътя на Бога в Техрик-е-Дид. Това е една случка, друга случка от Танзания. Манза регион, там е един приятел, който обеща, че 200,000 шилинг ще плати, 100,000 той плати и останалото беше 100,000 шилинг. В октомври казахме, че вие имате трябва да платите 100,000 шилинг, защото завърши година за Техрик-е-Дид. Той каза, че аз ще връщам от пътя, но ще той така той изпрати пари един шофьор на буса. Той каза, че когато ти ще влязеш в селото, давай тези пари на Моллам. И този шофьор на буса, когато пристигна на гарата, веднага той се обади на Моллам Сахиб и каза, че парите са пари мен, вземете ги. Когато Моллам отиде да вземе пари, тогава този шофьор каза, че той също иска да стане Ахмади.
този шофьор. Неговата жена и децата бяха Ахмади, но той не ставаше Ахмади. Той каза, че това действа на моето сърце, че в това време, когато човек много обича парите си и ние сме много бедни, как Бог е направил тези хора, които харчат по пътя на Бога и получават истинското спокойствие и благи. Този Ахмади, който изпрати своите пари чрез този шофьор, и той изпрати, и това чрез това един не Ахмади влиза в Ахмади джамат. И те са тези данъки закат, че резултат дават веднага. Ятва за парите, които дават от своите чисти пари, така един човек влиза в исляма и така Бог дава плодове с различните начини. Така и Мир Сайб Сенегал пише, че от нашия джамат един член, господин Умар, неговия баща беше не Ахмади. Той от Гринкракри дойде и беше болен. Лекарите казаха, че трябва да има, но Кегур каза, че трябва пари за операция, но той нямаше пари и не може да. Той беше много неспокоен и започва октомври и в петъчния проповед, кога каза за чандата кредит. Следващия ден той дойде в джамия и каза, че аз давам пари по пътя на Бога в тези кредит. Амир Сайб каза, че аз знаех, че вие сте много беден и ваша баща е болен. Как вие ятвете по пътя на Бога? Той каза, че вчера каквото вие казахте, че правите бизнес с Бога и аз правя бизнес с Бога. Затова вземете пари от мен. Че след 2 дни отидох в къща му да питам за баща му. Баща му седеше и Умар Сайб дойде и каза, че днес моя бизнес има много хубав резултат, че моя баща има здраве и няма болка. След няколко дни пак лекар каза, че сега няма нужда за операция. И след тази случка, неговия баща също стана Ахмади. И така Бог дава веднага награда, награждава веднага. Откровението на джамията също казах, че един човек както е служи на джамията и Бог дарил с пари на него. Един светски човек може би ще каже, че това така става, но който вярва в Бога, той вярва, че наистина това е благословието на Бога. И така и в Конго, Киншаса има един джамат, Кундото, джамат Гунда и господин Конкундоло. Той каза, че първо не участвах в работата на джамата. Моя син винаги беше болен и много харчих за него. И станах сектори мал в комисията, когато станах и мислех, че да харчам повече, да станам пример на другите. Вижте, там в една бедна държава, малко място, един беден човек мисли, че ако той става секретар за данъка закат, той да дава един пример на другите. И така дадох пари на време и така имах благословие в моето състояние. Моя син също оздрави. Аз мисля, че всички тези благослови
и резултат от това, който харчех по пътя на Бога. И това една казва, че истина за това, че няма пари, но пак харчи по пътя на Бога. Човек не може да знае истина за това, докато да не слуша случките, гледайки хубави примери за бедните хора в Гамбия. Една жена тия при Ахмадия джамаат Джида село, когато казаха за нея да тарике, тя отговори, че в моя къща има 100 диласи и нямам какво да ям. И единственият син, който помагаше, той тя не знае, че от 2 години къде е той, и хората казват, той е мъртъв, но тя каза, аз ще правя нещо за храна. Тези пари да вземете за данъка Техрик Джадид. Бог ще прави нещо за мен. След 3 дни нейният син, който не беше там от 2 години, той се върна. И той взе много неща със себе си, много пари докарал. Този момче каза, че когато той не беше там, той учеше работа, как да построи сгради. Сега той има много хубава работа в града. Тази жена каза, че това е беркат на моята жертва по пътя на Бога и винаги ще жертвам пари по пътя на Бога. Това не е революция, че в далечните места Бог, който има революция в тези хора, които вярваха в обещания Масия алейхи салату вассалам. Наистина това е една революция. Как е хубава вяра на тази жена, че тя даде всичките пари, които тя имаше, и Бог също награждава на нея. Нашия мисионер от Мали пише, че една жена, която 80 годишна, тя плати винаги пари. Един ден пеша идвайки, който беше от 1 километър от джамия, и беше много топло време, и той каза, че защо не казахте на мен, аз да вземам идвайки пари вас. Тя каза, че докато знаех за парите, колко е това важно, не исках че да изоставя благословието това. Пеша дойдох за това, че тези пари, които трябваше да дам на превоза, тези пари ще дам за по пътя на Бога. Това е пример от онези хора, които живеят в далечните места. Бог, както правейки вярата на Ахмадите чрез тези опити, по-силна от Бенин, Закрия Сахиб пише, че един джамаат, Синдепота, президент, той нямаше работа и беше неспокоен. През тези дни казахме на него за Техрик Джадид, след няколко дни. Той каза, когато казахте за чанда, аз се молих на Бога, че дай на мен от някакъв начин да платя данъка закат за Техрик Джадид. Той каза, бях много неспокоен през нощта, когато се молих сутрин на молитва и отидох в едно село за работа. Там нямаше работа за мен, но един човек отиваше някъде да
продава своите животни, аз помагнах на него. Той дал на мен 500 франк. Аз взех 200 франк, взех за нещо за храна и 100 франк дадох на деца и останалите пари дадох по пътя на Бога. Чрез тази жертва толкова благослови на мен, че след 4 дни аз взех работа и толкова хубава работа получих. Това не е обикновена работа, това е благословите на Бога. Те са случки от Африка и така и от Индия. Инспектор Техрик Джадид пише, че регион Андра, Телангана, Шахабудин Сахиб то пише от Хайдрабад един приятел. Той е много беден, от бедно семейство. Той започва своя бизнес с 20 000. Има малкия магазин. Когато има време за молитва, той изостави работата. Това е пример от един вярващ. Той каза, че през година, че който получава един месец, дава тези пари в Техрик Джадид. Тази година той дава 60 000 рупии в Техрик Джадид. Той живее под наем. Аз му казах да купи своя къща. Той каза, че както работя, така може да върви. Че света отива към такава състояние. Аз искам да харча пари по пътя на Бога. Така и в Пакистан, Найб Амир Сахиб в Сиалкот се срещнах с едно момче. Той трябваше плати 15 000 рупии. Когато му казах давай 100 000, той обещава 100 000, така той започва бизнес за обувките. В началото даваше 5 000, след това 10 000, 15 000. Сега той дава 100 000 и този завод, който той взе под наем, сега той купи този завод. От Индонезия нашия мисионер пише, че там един човек каза, че ако имам мотоцикъл, аз ще отидам с лесен начин за петъчния молитва. Нашия мисионер каза да се молиш и плати пари по пътя на Бога. И така той плати Техрик Джадид по пътя на Бога. След малко Бог благослови на него и той купи мотоцикъл. И сега в неговата къща има 3 мотоцикли. Той прави весият и много пари има сега. В Канада също има такива хора. Амиса пише, те от 1000 дадоха повече 5000 и те дадоха тези пари по пътя на Бога. В началото те изплатиха своите пари да получават благословението на Бога. Също за джамията плати $20,000. Има тук много такива случаи, които уличават вяра. Една жена каза, че обещах, но нямах пари и до вечера се обадих моя мъж, че аз казах, че $1,000 ще бъдат, защото аз трябват ми $1,000 и то е от Бога. Той направи така. И така и има случки в Европа, където има нови джамати. Нашия мисион от Индонезия пише, че няма работа заради бедността. Много хора са такива, които нямат пари. Тези хора получават пари от своите роднини или има работа за един или два дни. Един стар човек, който много работи за джамата,
той винаги харчи своето време за работа с джамата. Когато не върши работа, той търси такава работа, където има полза на джамата. От една година празни те неща той събираше. Цялата година той събира тези кенове и дава на завод. И така той получи само $30 и вземайки той дойде само в мисионер и дава $10 по пътя на Бога, че това е за Техрик-е-Дид, който обещах. И цялата година каквото той труди, той казва, цялата година, който трудих, 1/3 той дава по пътя на Бога, на джамата. От Германия секретар Техрик-е-Дид пише, една жена, която не показа своето име, дойде в офиса и всичките бижути той тия дала за Техрик-е-Дид. Толкова злато беше, че моята маса беше пълна с бижутите, златни бижутите. Много неща бяха, но тия каза, че не казвайте моето име, то ятва е само заради Бога. Бижутите хора, жените много обичат, но ахмедите жени, които дават тази ятва по пътя на Бога, тук също се срещнах с една ахмеди жена, която тия всичките бижути, които тия плати по пътя на Бога в джамията, но моите, които са свекърва, те не харесаха, защо да ти дала тези пари по пътя на Бога. Така казват на мен. Бог дава на онези, които харчат по неговия път. И тази жена, който дала пари, и Бог много ще даде на нея. Но онези хора трябва да мислят, които на тях или на другите казват да не харчете по пътя на Бога. Парите идват от Бога и които са неблагодарени, те трябва да винаги помнят, че те няма да получават благослови. Онези хора, които мислят такива неща в сърцата си, те много трябва да търсят прошка от Бога. В Русия има много случаи. Един човек, Линар, господин Линар каза, който е много беден, той живееше, имаше много проблеми за парите, но той винаги платил своите всичките данъци, закат и за Техрик-е-Дид също, че беркат това, че жена му получи работа от държава и така те взеха заем от държава и сега и състоянието много хубаво и има 2 коли сега. Това всичко е с благословите на Бога и с това, което харчихме пътя на Бога. И сега Бог много им дава. В Русия един човек, на него също дава на него благослови на него. В Африка, в Индонезия, в Европа и другите държави, всякъде Бог благослови на хора. И това означава, че Бог, който обещава на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че ще ти даде такива хора, които са много вярващи, онези, които вървят към Бога, Бог увеличава тяхната вяра. Ятва за пари. И много случаи има, където Бог благослови на тях. И много получих. Много трудно беше кой да ги избира и представих няколко от тях. Във всяка държава, както ви казах,
Бог така отнася с тях, които уповават в Бога и ятват в Неговия път, на тях Бог много награждава. Един разумен човек да знае истината за джамата, то е достатъчно за него, че как чрез тези ятви Бог благослови на онези, които харчат по Неговия път, за това, че тези пари са разпространяването на религията на Бога. В бедните държави те наистина харчат, но те, които трябва да харчат там, то е повече. Затова богатите държави, тези пари, които вземаме от тези държави, център раздава в тези държави, където те имат много училища, болници, мисионери и много стотини джами построим там. Пари се нуждаят там, които те кредит от вакф даваме на тях. И така и за МТА много милиони долари харчим. И възпитанието МТА също е един отдел, където хората дават, но парите за МТА искам да ви кажа, че както гледах, колкото хора трябва да слушат МТА, тук не слушат. И най-малко моите проповеди не слушат живо предаване. Джамаат, който харчи толкова, то е възпитанието на джамата. Ако времето е различно, когато повторение има, тогава да слушат. Много другите хора слушат и пишат на мен. Те не са Ахмади, но те слушат моите проповеди. Бог да е правил МТА един начин, че джамаат да се свързва с хилафът. Ако с моите семейства няма да се обърнете внимание към това, тогава бавно вашите деца ще отдалечават. Бог на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той ще изпълнява своите обещания, иншалла. Праведни хора ще влизат и ние гледахме, че новите Ахмади колко са праведни, но да не стане така, че новите хора да вземат всички благослови и стари само да казват, че нашите прадядуси бяха последователи и ние сме стари Ахмади. Бог не е роднина на никой. Ако старите Ахмади ще отдалечават, че техните прадядуци са последователи или са роднини, няма да има полза на тях. Затова преди това, че да мислят така, те да бъдат свързани с хилафът и най-хубавият начин Бог, който дарил на нас, това е МТА, Муслим телевизион Ахмадия, да използвате това. И много други, много хубави програми са в МТА, но най-малко трябва да слушате петичните проповеди, а не че Мроби Сахиб е прочел от малко от моите проповед и знаем, че какво има в проповед. Има разлика да слушате правилно петичния проповед, цялото, както ви казах, че сега започва нова година за Тарикадид и аз се зовя за нова година от Канада. Първи път е това, че започва Тарикадид. Това е благословие на джамата, че толкова е широка джамата, че през 1934 година, че когато противниците на джамата казаха, че ще унищожаваме на джамата и унищожаваме на Кадиян, тогава втория халиф Разила Талано каза за Тарикадид, че ще изпратим мисионери в света за проповед.
така правиха система. Сега с благословите на Бога във всяка държава на света знаят за Джамат Ахмадия. В 209 държави има Джамат Ахмадия. Днес като джамата само е Джамат Ахмадия, където слънцето няма залез за слънцето. От Кадиян, където нашите пророци казаха, ще унищожават на Джамат Ахмадия. И сега, че в една страна на Запада, в целия съвет излъчва неговия слуска, чрез него излъчва съобщението на обещания Масия алейхи салату вассалам. Бог, който обещал на обещания Масия алейхи салату вассалам, това изпълнява с много добър начин. Затова всеки Ахмади трябва да помни, че тези неща дават задължение на тях и да изпълняват това задължение. Това е много важно на нас. Нека Бог да ви даде възможности. Амин. Сега започва новата година Тарикеди и Зове и няколко неща ще ви казвам с благословите на Бога. Тази година, която мина, това беше 82 година и от 1 ноември започва 83 година. Както ви казах, че аз зове за това, с благословите на Бога, които рапорт дойдоха в системата на Тарикедит, Джамат Ахмадия в тази година, целият джамат в света, че 11 милиона повече от 19 милиона даваха по пътя на Бога паунд. Джамат Ахмадия винаги е на първо място, оставайки това. Най-първо е Германия, второ място Великобритания, трето Америка, четвърто Канада, пето Бхарат, шесто Австралия, седмо Джамат от Милист, осмо място за Индонезия, но девето място Мидлист, 10 място Гана и 11 е Свизерленд. Швейцария и 11 място, защото те харчат много. От всеки човек, който харчи с това, ако гледаме, Америка е на първо място, Свизерленд, ЮК, Финланд, Сингапур, Германия, Свиден, Норвегия, Japан, Япония, Канада. И първото, Middle East ние не зовем джамата. Те 5 джамати са взеха първите места. В Африка колективна, който Моришиас първо, Гана, Найджерия, Гамбия, Саут Африка, Буркина Фасо, Конго, Сиралун, Либерия, Танзания, Мали. Тази година 90,000 повече участваха в това и най-повече Бенин, Найджер, Мали, Буркина Фасо, Гана, Либерия, Сенегал и Камерун. Трябва да се обърнете внимание навсякъде в света към това. Дафтаравъл всичките продължават, там има чанда, техните родини плащат. В Пакистан 3 големи джамати, първо Лахор, второ Рабас, трето Крачи и след това, които 10 градове, първо Исламабад,
मुल्तान, कोयटा, पेशावर, गुजरांवाला, हैदराबाद, हाफजाबाद, मियांवाली, कोटली, खानेवाल, बहावलपुर. Повече региони в Пакистан. Там има много бедни хора има, но те много плащат. Сиалкот първо място, Фейсалабад, Саргода, Гуджрат, Умаркот, Окада, Нарвал, Мирпур Хас, Toba Tek Singh, Mandi Bahauddin, Mirpur Azad, Kashmir. В Германия първите 10 джамати: Ройдамак, Нойс, Weingarten, Raunheim South, Florsheim, Hamburg, Cologne, Koblenz, Nida Mehdiabad. И Lokalmat, Hamburg, Frankfurt, Grossgrau, Morfelden, Waldorf, Wiesbaden, Ditzenbach, Offenbach, Mannheim, Darmstadt, Riedstadt. Petrigoni of Britannien, London, London A, Midland, North East, South region. 10 गुलामी जमाता व वेलिको बर्तानी मस्जिद फजल, परवो, रुस्टर पार्क, ग्लासगो, बर्मिंघम साउथ, न्यू मॉडर्न, ब्रेकफोर्ड, इस्लामाबाद, जिलिंगम, मॉर्क्सवेक्स, विम्बलडन पार्क. За харчена пари първо петри региони: South West, Islamabad, Scotland, Midland, South East. गुलामी जमाती: ब्रामले, इलिशम, मिर्सन पार्क, इस्लामाबाद, स्कंथो, बर्मिंघम साउथ, वुस्टर पार्क, जिलिंगम, बोर्नमथ, साउथहैम्पटन, मस्जिद फजल, मॉस्क वेस्ट. कनाडा ऑफ कनाडा, लोकल इमारत, पीस विलेज, पर्व मैसो, वॉर्न, कैलगरी, ब्रैम्पटन, वैंकूवर, मिसिसागा. ऑफ कनाडा, मिस्टर वेस्ट, सिस्काटोन साउथ, सिस्काटोन नॉर्थ, मिल्टन ईस्ट, ऑटवा वेस्ट, रजाइना. लाइन मिनिस्टर मिस्लिख, че президент също много работи. Хората са богати там. Те не взеха място. Колектор в Силикон Вали, Oshkosh, Detroit, Seattle, New York, Central Virginia, Los Angeles, Silver Spring, Central Jersey, Chicago, Chicago West, Los Angeles West. of India, Parvi 10 जमाती: केरलाई, केरला, कालीकट, केरला, हैदराबाद, आंध्र प्रदेश, स्लेतोआ, परथा प्रेम, केरला, कादियान, केनानोर टाउन, केरला, बंगाली, केरला, दिल्ली, कलकत्ता, बंगाल, सलोर, तमिलनाडु. इंडिया 10 केरला, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर, उड़ीसा, पंजाब, बंगाल, दिल्ली и Maharashtra. В Индия от няколко години много развитие има сега, преди не бяха така. В Австралия най-първите 10 джамати са тук, благословите на Бога, много развитие има. Мелбърн, Бервик, Касъл Хил, ACT's Canberra, Marsden Park, Brisbane,
Logan, Bezet, Melbourne, Longhorn, Atlet South, Plumpton, Melbourne East. The Ficus, Usmania, Brisbane North, ST Canberra, ST Metro, Darwin, Parramatta, Melbourne Berwick, Perth, Wasden Park, Castle Hill. Neka Bog, насички тези участващи да даде беркет, благослови в парите им и семействата им да приеме техните жертви и да даде възможността пак да жертват повече и да имат много силна връзка с хилафът. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.